Вече сме на нов вид страхуване. Страхуването от мигрантите. Това е втората тема в днешното ни предаване, но преди това отново да ви напомня, че можете да подкрепите предаването, което е нещо като остров на истината сред морето удължи в България и си заслужава да помогнете с дарения по ваш избор в Revolut, Patreon и на банковата сметка на Фондация Алтернативи и анализи. За какво ще говорим сега? На 10 октомври жители на столичния квартал Княжево протестираха срещу намерението на Столична община да разкрие център за социални грижи на непридружени деца-бежанци. Намерението на общината беше в старата сграда на Княжевското кметство да бъдат настанени за 36 месеца 8 непридружени деца от сега съществуващи бежански лагери на територията на страната на възраст до 18 години. Проектът, който гласува Столичния общински съвет, предвиждаше да се ремонтират 3 общински имота и се осъществяваше от Държавната агенция за бежанците, беше финансиран от Норвежкия фонд. Най-вероятно, сега ще чуем от Бонка Василева, Столичния общински съвет, ще преразгледа решението си от 24 юли, което позволи това настаняване и предостави имотите, но това едва ли ще разсее страховете на живеещите в Княжево, Кремиковци и Оборище. Както и етническия мир, казус с бежанците се използва за предизборна пропаганда от националистически организации и партии, спекулиращи с страховете на хората, и те съответно ще продължат да спекулират. Затова сега ще говорим с общинската съветничка от ППДБ Спаси София Бонка Василева, която е сред вносителите на предложението в Столичния общински съвет, беше на протеста на 10 октомври и бих казал усети на гърба си несъгласието на местните жители. Те настояха за обществено обсъждане при взимането на такива решения, които пряко касаят района им. Ако знаете кога ще бъде, то можем оттам да започнем, или може би с новината, която току-що ми казахте, сядайки на мястото на госта, че е родил Бойко Борисов. Нов страх. Първо може би да започна с това, че няма така или иначе двата района, които бяха одобрени и на които Столичен общински съвет даде съгласие да участва в тази програма, оттеглиха своето участие и Оборище и Само секунда, това е надпис на една от стените на кметството в Княжево. Не искаме бежанци. На тази полупорутена сграда, която реално ще падне в най-скоро време. Факт, при такава среда, в която има такъв тип напрежение, е абсурдно, нали, да сложиш деца. Абсурдно е, когато се зародят подобни, как да кажа, подобни настроения в обществото, да мислейки, нали, естествено за сигурността на децата, кметовете и на Оборище кмета и кметът на Витоша оттеглиха своето участие, защото не си заслужава нито една цена сигурността на тези деца. Добре, в крайна сметка, само да поясня, Кремиковци не участва в този проект. Само за 2 района ставаше въпрос. Добре. За общо на брой 20 деца, които трябваше да бъдат настанени. Деца, които дори, между другото, за Княжево, говорим за деца момичета. Т.е. там трябваше да бъдат настанени момичета, защото проектът е малко по-голям от София. Т.е. ще бъде реализиран в няколко големи града и по-малки в България. 6 такива центрове ще се отворят. Тези центрове естествено ще ремонтират общинска собственост, като бюджетът, който е заложен, е и за наемането на професионалисти, които да могат да адаптират тези деца, останали без родители. Обвиняват ви противниците, най-вече вашия колега Контрера от Общинския съвет, пък и всички националисти, че искате да вземете комисионни от ремонтите. Няма да вземем комисионни. Аз разбирам господин Контрера как работи. При него винаги всичко е свързано и очевидно с комисионни. Ние говорим, че това е програма, която се финансира от Държавната агенция за бежанците, т.е. плащането, като партньори сме на тази агенция. Тя се финансира от Европейския съюз. Няма как през европейски програми да се вземат средства, още повече, че ремонтите, т.е.
имаме една част, която е свързана с ремонти на сградите и тези всички закупени, изремонтираните общински имоти плюс закупената меблировка ще остане за общината, а наетите лица ще бъдат на заплата. Големия бюджет в този проект е реално за издръжка на децата и най-вече за наемането на специалисти, с които да работят. Един зрител казва, протестиращите да се страхуват от глупостта си, а не от 8 деца, Любомир Ноев. Да. Правилно го казва, защото в крайна сметка ние говорим за отваряне на нови работни места, за развиване на капацитет и след като свършиш тази програма, защото 2 години проектирането и ремонта, докато заработи центъра, нали, такъв беше плана горе-долу тайминга, с който се запознахме и след това 3 години щеше да функционира, като адаптира тези деца. Защото те сега живеят в тези бежански лагери, които са с големите хора. Не знам дали това започнахте да ми казвате за Бойко Борисов, но той и друг път е правил подобни изказвания и аз предполагам, че за това става дума, че такъв тип центрове са извън населените места и че не е нужно да се вкарват в градовете. Да, той самия направи обаче в Овчо Купел военна рампа. Вие знаете, че с неговия подпис тези центрове са изградени и това явно е негова грешка. Наистина такъв тип големи центрове не е редно да са в територия, където, т.е. в населено място, в квартал, нали, където има много хора. Кметството е в средата на колелото на трамвай номер 5, буквално в средата трамвая го обикаля от двете страни. Наистина ли е подходящо място според вас това? Вижте, това не е бежански, защото знаете, 9 октомври Борисов 2 седмици преди изборите казва, те ще направят център като Овчо Купел и военна рампа с 300 мигранти, нали, и бежанци, които ще бъдат ще се помещава там. Не, ние говорим за до 12 деца. Говорим за тип президент на около 10-12 човека. Точно ние смятахме разпределението. Ще има логопеди, ще има специалисти, ще има хора, които да ги учат на български език, ще има хора, които да им обяснят какво е България и българските обичаи, за да могат тези деца да се интегрират в България. Аз мога да ви покажа и какво представляват. Тези деца идват с тежка съдба. По-голямата част от тях са останали без родители или родителите им са някъде из света, в Турция или в Сирия изостанали. Тези деца са сами тук, отвлечени или някъде минали границата, незнайно как. 10-12 годишни, имаме много малки деца, откраднати деца, 4-5 годишни, на които не можеш да установиш самоличността. И ние изведнъж се плашим от деца. Може ли едно дете на 16 години, защото повечето са деца, на 16 години да бъде най-страшното нещо за тези хора? Защото там Княжево, вие може да видите, имаше местни хора. Местните хора бяха в ступор, аз ги видях. Имаше и хора, които наистина бяха изплашени. Едно дете дойде и при мен каза, аз съм княжевец, аз тук ще живея, аз тук ще умра. Беше 12 годишно дете. Кой му всява такъв страх? Просто манипулацията, които манипулират Борисов излезна и каза. Националистически партии, ВМРО, разбира се, Атака. Това са някакви малки дребни партийки, които вече не съществуват. Футболни, такива, които са на повикване, който плати и така нататък. И на 9 октомври, казвайки го Борисов някъде, докато обикаля България, нали, че ще направим такъв център, хората излизат след това в Княжево протестират и един ден след това пък ГЕРБ, нали, групата на ГЕРБ СДС в Общинския съвет заявява, че ще вкара доклад, за да се оттегли подкрепата, която е дадена. Само да поясня, поясня, че за това решение гласуваха и представители на ГЕРБ, гласуваха и представители на ИТН, гласуваха и представители на Синя София. А това е предложението за оттегляне. Тоест всички са били съгласни до момента, в който се генерира това напрежение. До момента, в който реално не. До момента, в който се използва страха на хората и тук Борисов, нали, ето излиза сега, чета, за да не съм голословна, ще прочета точно какво е написал един общински съветник от групата му. Изнесените центрове за нелегални мигранти, нелегални подчертавам, извън Европейския съюз, това е моята заслуга, направихме го с Турция. Това сме направили ние от ГЕРБ. Сега Австрия и Германия ще започнат да връщат мигрантите тук в София. Дори кметовете на ППДБ Спаси София се отказаха да има центрове. Гласувайте за нас, дърбъра. Какво означава това? Дребна политическа печалба. Това се опитват да направят. С най-отвратителните страхове на хората. Как е възможно? И тези хора, нали, насаждайки езика на омразата, аз не виждам
как с това нещо ще се справим? Защото сега са деца бежанци. Утре ще са деца, които имат някакви проблеми. Деца аутисти, тях къде ще ги затваряме на луната? Или хора с психиатрични проблеми. Защото ние, голяма европейска столица, не сме се погрижили именно за децата си, за хората с проблеми. Вие знаете, че... Това казват и протестиращите. Ние себе си не сме оправили, другите Ама как да развиваме капацитет? Това, между другото, само да кажа, пускаме го вече втори или трети път този слайд. Това са деца от друг център в България. Една изложба се откри вчера, ако не се лъжа, в София. И практически показва живота им в такъв тип общежитие, не знам дали е точната дума. Точно общежитие. Да, каквото вие искате да направите в Княжево и в Оборище. И тях ги разделяме, естествено. Хубаво е, когато имаш повече центрове, ти можеш да направиш деца, които са в преходни жилища, такъв какъвто ще бъде в Малко Търново. Защото там ще са деца преди да навършат пълнолетие. По-малки деца, на които е нужно по-различно, как да кажа, внимание и нужди имат. Отделно на момичетата. Всичко това е въпрос на възможности. Защото ние, когато насаждаме в хората срещу различните, насаждаме езикът на омразата, няма да успеем като общество. Защото там на този протест ми казаха: вие за украинците давате. Моля ви, това са хора, бягащи от война. Аз не мога да разбера, дават ли си сметка, наистина ние да сме благодарни, че живееме в общество, в което не ни се налага да си напускаме домовете, и в момента държава, в която не ни се налага да си напускаме домовете и да бягаме някъде другаде. Как ще ни възприемат нас? С това разбиране за другите. Възраждане ли така сложи съчки в огъня и тук, и в този конкретен случай? Според мен тук съчки в огъня сложиха основно факта, че София не е на ГЕРБ. Тук големия проблем в София, и вие виждате, това са нон-стоп спирачките, които се правят на столицата. Вие друго ли очаквахте, госпожо Василева? Това са, за тези спирачки стоят стотици милиони, нищо чудно и милиарди в годините, раздавани. Милиарди. Да, раздавани. Милиарди са. И тук големия проблем е, че София е един човек, който иска неговата партия да управлява вечно, просто не може да приеме факта. Господин Борисов не може да приеме факта, че София вече не е на ГЕРБ. Те няма как да си я върнат. Независимо какви интриги, какви теми ще си измислят, независимо как ще търсят под вола теле, все едно не са управлявали 18 години. Ма какво нахалство е това? Тези хора все едно не са правили такива проекти, все едно не са работили по тези теми и изведнъж в омразата си към софиянци, които не ги избраха, в омразата си към това, че не можаха да спечелят София, те са готови да загърбят абсолютно всичко. За един политически вик след последния мандат на Фандъкова, всички кучета и котки в София са родени по времето на Фандъкова. На 18 години. Толкова изкараха заедно с Борисов първия половинката му мандат. Добре, тук разбира се в този конкретен казус, особено в разгара на предизборна кампания, има много политически и партийни сметки, но има се пак и изрънце така рационалност в опасенията на хората и в лошата слава на поне част от бежанците. Знаете, че от халите от Централна гара София се е превърнала в много непривлекателно място. Факт, но тук проблема не е в как да кажа, в институции. Тоест проблема е в институциите, именно нелегалната миграция. Не като господин Борисов като говориме за нелегална имиграция, да заговориме за прословутата ограда, която направиха, която очевидно всеки може да прескочи с къса или по някакъв начин да премине, за трафикът на мигранти, който е един печеливш бизнес и то очевидно по-печеливши от разпространението, нали, пренасенето на наркотици и други незаконни вещества. И точно тук идва големия проблем. Значи МВР не може да се справи с нелегалната миграция. МВР не може да озапти тези трафиканти, които, нали, очевидно изкарват добри пари, или пък не иска. Тук е големия проблем. Нелегалната миграция е именно защото държавата не може да си влезне в ролята. При толкова служебни правителства, при такава несигурност, вие виждате, че всичко е разюздано. И именно винаги МВР е било подчинено на партия ГЕРБ и на този кръжец около ГЕРБ.
Това е проблема. Няма реформирано да си стегне Борисов, да си стегне собствените подчинени хора и да каже там Калин Стоянов какъв е, на кой е сега, на Пеевски, на Борисов, на кой е този бивш министър, който сега е кандидат. Той е в листата на ново начало на Пеевски. Ново начало и то къде? София област, с другия бивш министър, което не е случайно също. Изведоха из полиция от този протест. Какво точно се случи? Да, не ме изведоха с полиция, охраняваше ме полиция. Нали, просто в един момент самия протест беше охраняван от 4 полицая, което също според мен до някъде е грешка, защото когато режеха дърветата, знаете, премахваха дърветата на Опалченска, имаше 100 полицаи, които изпрати СДВР. Сега тук имаше на този протест 4 човека. В момент, в който изпратиха кмет, защото очевидно срещу него се надигаше тази агитка, се опитваше и се опитваха да го с бомбички, с най-различни димки се опитваха да го стресират. Мен ми изведоха настрани и след мен тръгна голямата тълпа. И съответно трябваше с полиция да се отстраня малко от самото място, защото бях паркирала колата в близост и така. Изчаках 1 час да се разотиде групата и се прибрах. Не е имало някакъв друг проблем, нали, някакви по-драматични... Слава Богу, да. Макар че се опитаха да ми хвърлят камък. Какво се случва? Ще бъде отменено това решение, предполагам. Вие след изборите ще се събирате Общинския съвет? Или сега имаме извънредно заседание, което също е един политически фарс. Нали? Кога? Но утре. На Общинския съвет? Да. Ще гледате ли това предложение? Не. Това предложение така или иначе кметовете се оттеглят. Това не е гласувано предложение. Ние гласувахме разрешението на 2 района да кандидатстват по тази програма. И в тези сгради няма да има нищо всъщност. Няма да има. Защото Княжево ще падне. Тя е ужасно състояние. Да, защото там имаше идея, нали, през тези средства, които се отпускат, да се оправи цялата сграда, за да може след това, ние с кмета бяхме си говорили, след изтичането на този проект, да може за хора, които са в нужда по същия начин, защото много малко райони имат социален тип, такъв тип, как да кажа, убежища, в които могат хора, деца, изпаднали в необходимост да бъдат... Аз понеже четох една страница на квартала, опасенията са, те ще дойдат 8-10, после не е ясно колко и никога няма да си тръгнат. Нали? Това е недоверието в институциите. Общото недоверие показва именно това. Те, каквото и да им кажеш, те ти казват, не е така. Ама то проектът е ясно написано. И най-вече спекулацията на хора като на високи позиции, които си позволяват наистина да търгуват със съдбата на тези деца. Чисто политически някакви дребни печалби, временни. Това страхуване обаче е неоснователно. Не е основателно. Досега има работещ център, който 3 години е работил, функционирал, не е създал един проблем. Не са и разбрали хората. По програма, именно такива програми с презаселени лица в УМИ, района Витоша е работил от 16-та година. По времето на ГЕРБ. В миналия център, който се създаде, единодушно ГЕРБ са го подкрепили в 2022 година. В района на Княжево има такъв... в Оборище е действащия. Да. В район Витоша се работи от 16-та година по тази програма. Хайде вие сега ми обяснете. Къде има такова съществуващо Не е център, това е за презаселени по ФУМИ, презаселени лица, семейства, които идват от турски лагери и които биват презаселени в България с наети частни лица. Частни къщи, апартаменти, нали, което е през съдействието на общината. Това също е един ангажимент на българската държава, който ние сме поели, който също се изпълняваше от район Витоша. Те са първия район в София, който работи по тази програма. И наистина, браво, че са се справили. И сега изведнъж ние обръщаме, нали, това няма да разрешим. Добре, не разрешавайте. Това показва доколко вие сте постоянни. Днес гласувате за, утре някой ви казва, ние сега ще сме против, и идвате и казвате, ние сега сме против. Това начин на управление ли е? Стабилен начин на управление на партия, която има претенциите да бъде управляваща за пореден път на държавата и да състави трайно управление. Заявките, които се слагат. Бойко Борисов иска да си стане премиер или най-много Томислав Дончев. Добре, благодаря ви. Това беше разговора ни с Бонка Василева, Общински съветник в Столична община, за несъгласието на Столичен квартал в тяхното бивше кметство да се разположат непридружени деца на бежанци.